Добър вечер! Днес се навършват 100 години от обявяването на Балканската война. На този ден с манифест цар Фердинанд обявява началото на бойните действия срещу Османската империя. България участва в тази на практика втора освободителна война с най-многочислената армия в Балканския съюз и дава най-много жертви в сраженията. Манифестът, прочетен от цар Фердинанд на днешния ден, точно преди 100 години, манифест, който се съхранява в архивите на Главна дирекция на архивите, за първи път тази вечер на живо ще бъде показан в телевизионно студио, в това студио. Ще прочетем и войнишките писма от фронта, с техните тревоги, с техните вълнения. А днес, заедно с колегите от Стара Загора, Благоевград и Смолян, ще очертаем и някогашната българо-османска граница. Същата граница, която на днешния ден българските войски преди 100 години преминават, за да освободят своите единоверни братя, които все още са се намирали под османска власт. Ще почувстваме, надявам се днес, посредством това коментарно студио, което започва, и как голямата история се преплита в личните, семейните истории на повечето от нас. Как можем да научим повече за това след малко в коментарното ни студио, а сега предлагам да се отправим директно към Русе. Макар че темата ще бъде Родопите. Защо? Там е нашия събеседник. Добър вечер на Валди Тотев. Добър вечер, господин Тотев. Вие сте внук на един от героите на Балканската война. За съжаление, много често незаслужено забравен. Полковник Владимир Серафимов. Известен е неговия буен, непокорен нрав. Може би затова си останал полковник, а не е произведен в генерал. Кой е най-силният спомен за него, който са ви разказвали? Спомена за всички родопчани е най-силният за мен. Това са думите, които е произнесъл, когато не е изпълнил заповедта за отстъпление. Няма днес да отстъпя селата, в които вчера бях посрещнат като освободител. А колкото до неговия буен нрав, една история, която майка ми е разказвала и моите лели, разбира се, това е когато е кандидатствал в военното училище. Той не е имал никакви документи, защото селото Свежен, сега, тогава Аджар, в което е роден, е било почти изцяло изгорено при оттеглянето на турците през освободителната война. И руските офицери, които тогава са били комисията по приемане във военното училище, първо са отказали да му разрешат да кандидатства и той казал: добре, ако имах документи, кандидатствам и не изкарам изпитите, ще ме приемете ли? Те казали: не, в никакъв случай, разбира се. Той казал: ако кандидатствам без документи и изкарам изпитите, тогава ще ме приемете ли? Те се разсмяли и го допуснали до изпитите, които той изкарал блестящо. Ще се връщаме на още много, надявам се, истории по време на предаването, свързани с вашия прадядо, но и като жена. И понеже си заговорил... Това е дядо ми, а прадядо ми е... Дядо, извинявам се. Това е дядо. Направи грешката, защото моя прадядо е бил участник в Балканската война и някакси поколенията ми се сляха. Исках да попитам обаче, понеже говорим за семейните истории. Каква е била съдбата на неговата съпруга и въобще как живя семейството ви, докато прадядо ви воюваше? Разказвали ли са ви за това? Дядо ви, извинявам се. Как е живяло семейството? Ами, той се е започнал да воюва много малко след като е завършил военната школа. Значи, първото му участие в сръбско-българската война през 885 година. Там получава и първия си кръст за храброст, 4-та степен, при Гюмурджина. Мисля, че е превзел някакъв укрепен хълм от сърбите и това му носи първата бойна слава, така да се каже. Вижте, съдбата на мъжете и на жените е била много различна в този период от историята на България. Едни са били постоянно в армията и така. А пък жените са имали други задачи. Те са, както майка ми, са научили много езици, знаели са да шият, да плетат такива неща. Да, такъв е бил животът тогава. Моята баба никога не беше работила, но тя е имала достатъчно грижи с 5 дъщери.
семействата са били многодетни, така че другаде са били усилията у дома. Това, което рядко си даваме сметка, съдбата на българската жена по време на войната, преди 100 години. Да, това е така. След това тя се пребори за еманципация и сега наравно с мъжете работи. Благодаря ви. Ще ви помоля да останете още мъничко с нас, защото ние е време да посрещнем манифеста за обявяване на Балканската война, но преди това да видим как той излезе от архивите днес. Ето така пристигна манифестът на цар Фердинанд от Държавния архив и право в сградата на Българската национална телевизия. Ще го видим и пипнем след малко. Преди това обаче ще пътуваме към Стара Загора. Стара Загора днес града, в който манифеста е прочетен за първи път. Знае се, там е бил главният щаб на българската армия. Стара Загора днес се опита да направи възстановка на тези събития от преди 100 години. Нека да видим какво се случи тази сутрин. Преди 100 години на днешната дата цар Фердинанд I, придружаван от синовете си князете Кирил и Борис, пристига в Стара Загора, за да обяви началото на Балканската война. Той е посрещнат с викове ура на Старозагорската гара от граждани, щабът на българската армия и кметът на града. Помощник главнокомандващия генерал-лейтенант Михаил Савов докладва на царя, че войската е приведена в готовност. Войниците на България очакват заповеди на Ваше Величество, висок дух, жертвоготовност и дръзновение. Гражданите на Стара Загора са горди от избора на Ваше Величество да установи главната си квартира в този древен и горд град. Да живее България! От гарата царската свита преминава по улиците на града до храм Света Богородица. С камбанен звън всички църкви в града възвестяват, че е дошъл царят. След молебена, отслужен от негово високо преосвещенство, митрополит Методий Кусев, цар Фердинанд застава със своята величествена и внушителна фигура пред събраното човешко множество. Прави впечатление бледото му лице, което става все по-бледо, като че ли извършва някакво свещено действие. На него ясно изпъква сериозността на предприеманото дело и отговорността, която поема като държавен глава. Той прочита бавно, внушително и отчетливо манифеста към българския народ за обявяване на войната. Хуманитарните християнски чувства, свещения дълг да се помага на братя, когато ги застрашава изтребление, честта и достоинството на България, ми наложиха повелителния дълг да повикам по знамената подготвените за отбрана на Отечеството синове. Нашето дело е право, велико и свято. Със смирено упование за крилата и помощта на Всевишния възвестявам на българския народ, че войната за човешки права на християните в Турция е обявена. Повелявам на храбрата българска войска да навлезе в турските предели. Редом и наедно с нас ще воюват против общия неприятел за същата цел войските на сдружените с България балкански държави
Сърбия, Гърция и Черна гора. Преди да тръгнат на бой, войниците получават и благословията на митрополит Методий Кусев. Напред, синове на България! За прежните, за сегашните и за бъдните поколения Твои ръце оставяме, Господи, съдбата на България. Увенчай с разум и сили царя нашего Фердинанда и всех воинство българское и благослови героях наших на смелост и дързост и увенчай их победим великим. Да живее България! Войници, гледайте с надежда, защото днес на война свята тръгваме. С тези думи помощник главнокомандващия генерал-лейтенант Михаил Савов се обръща към войниците. Нека не се заблуждаваме. Не на празник тръгваме, а на сватба кървава. Да се венчаем за България, войници! Тя да бъде нашата булка гиздава. Тя да ни посрещне благодарна и петимна след победа или да ни оплаче по-християнски, ако се не върнем. И да на Бог даде сила, дух и мъжество. Армията е изпратена от кметът на града Минко Минев, който завещава на бойците да не срамят дедите си. Дано след 100 години на този ден пак да има люди радостни, пак да има люди благолюбиви, що да бъдат благословени. Да има държава богата и благоденстваща. И тогава, както и днес да можем да речем: напред, братя българи! Дошъл е нашия час, но не в бран, а в мир да живеем и да берем плодовете на труда и упорството си. Да помним тия, що паднаха, и да браним делото им. Да живее България! Празничната обстановка пред църквата преди войската да поеме на път е помрачена от появила се от тълпата туркиня, която с клетви и 2 томни се опитва да направи магия на Фердинанд и българската армия. Тя обаче не успява, тъй като веднага е посечена от войник. След инцидента войската под виковете на хората да живее България тръгва на бой, за да предизвика невиждано световната история поражение на вековния османски поробител и окончателното освобождение на балканските народи. Видяхме току-що как колегите от Стара Загора ни показаха възстановката на събитията от този ден преди 100 години, а сега ще видим и оригиналния манифест, текст от който прозвуча преди малко в репортажа. Добър вечер на господин Огнян Пунев, експерт в Централния държавен архив. Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия. Нямаме търпение да видим. Да. Това е оригиналният манифест, който е бил приет от Министерския съвет. Ето това е оригиналната папка на съвета. Съхранява се в архивния фонд на Министерския съвет, който е в Централния държавен архив. Ето това е текста. Манифест към българския народ. Подписан от цар Фердинанд, министър-председател Иван Евстратиев Гешов и целият Министерски съвет. Точно този документ ли е държал Фердинанд в Стара Загора? Така се предполага, да. А колкото до подготовката на този документ, открихме в архивния фонд на семейство Гешови, който също се съхранява в Централния държавен архив, една чернова, която министър-председател Гешов е подготвил и е представил на цар Фердинанд. Даже някои места... Тя е писана на ръка. Тя е, да, на ръка. Това е неговия личен почерк. Да. И при така по-внимателен анализ се разбира, даже някои пасажи са с червено отбелязани отстрани и се разбира, че са влезли директно или в превод, защото той на места даже използва на руски текстове, като цитира царя освободител, за пример, руски император.
Вероятно има и преработка от канцеларията на Негово величество цар Фердинанд, но така или иначе това се разбира, че това е един, така да наречем, колективен документ. Даже така в нашите среди архивните така се определя, че това е всъщност един, да го кажем така, може би като един портал във времето, защото казано на съвременен така модерен език, защото той в текста има отправки, които са към миналото, към миналите близо 20 и няколко поколения от 14 век насам, като може да са ключови думи, които би трябвало да отприщат в съзнанието на българи на тези кодирани послания, които са се пренасяли още от първите, от 15 век от въстанията, след това после възраждането, клетвите на тайните революционни комитети пред камата, Библията и револвера. Тоест една цяла, може да се направи наистина едно връщане в миналото. В този смисъл, моето лично мнение е, че този документ е изключително ценен с това, че той е държавен от името на държавния глава, в случая цар Фердинанд I, но той в огромната си част отговаря на въжделенията на българския народ. Точно това е едно сливане на държавническото и народностното като характеристика. Може би няма друг такъв. Аз поне в 30 годишната си практика в архивите не съм виждал друг такъв документ, който така плътно да отговаря. Известно обаче така за широката общественост по истории, учебници, един друг вариант на манифест. Да. Този, който е в зелено. Сега ще го покажем. Това е в този изключително ценно художествено изработен албум. Вероятно на Харалан Питачев е. Не, в случая той е подарен от... Ето, тук има даже и подпис на Александър Ламбрев, който го изработил. Това са не само този манифест, манифестите и изобяването на Първата световна война. Изключително красив е като изработка. Това всъщност е официалната версия на този манифест. А тези официални версии на манифестите по онова време, къде са се държали, къде са се съхранявали? В личния архив на царската фамилия, който царската канцелария. Да, канцеларията, който по-късно вече е предаден в Централния държавен архив след създаването на държавната архивна система през 1951 година. Приличат ли си манифестите по оформление, тези официалните документи? Ами да, има така да се каже една обща стилистика, това може би си търси този ефект, за да се покаже, че те са всъщност една поредица от официални документи. Но доста по-скромен в сравнение с манифеста за независимостта, може би, защото е военен документ. А това е този така по-популярният вариант, който е показан, бил разлепен, който е бил така и с пропагандна цел и е бил представен на българското общество, разлепване в градовете и е наистина изиграл ролята на един позив, един такъв зов и не случайно участието на тези, не само редовната армия, която е призована, а тези 14 000 нещо представители на българския народ от краищата, които са останали в Османската империя, българи от Америка, българи от цял свят, студенти напуснали своите университети, преподаватели, хора напуснали своя бизнес. Тоест, това е един... всъщност този документ показва, че може наистина една нация в един такъв пиков, един такъв звезден миг да бъде мотивирана. И не случайно и в текста даже има такива кодирани послания към европейските народи, към християнските народи. Не случайно има американци, англичани, французи, италианци. Тоест, това се превръща в една общоевропейска, или може да се каже една въобще християнска акция. Една много повече надхвърля всъщност балканските си предели. Държейки тези документи, връщайки ни точно към събитието от преди 100 години, да споменем и за тази прекрасна инициатива на Главно управление на архивите и на Военния архив в Велико Търново, да създадете един сайт, в който може да всеки един от нас да провери, знаейки, че имал свой прадядо, загинал в Балканската война, да провери къде точно е загинал. И ви поздравявам за това нещо, тъй като аз съм се сблъскал лично с тази
невъзможност да установиш твой близък къде И появата на този архив, за който сега ви питаме, ми направи изключително добро впечатление колко дискусии събуди сред мои познати, които сякаш за първи път се запитахме и осъзнахме колко близко до нас всъщност е тази тема и как наистина повечето от семействата в България задължително имат по един роднина участник в Балканската война. Знаете ли каква е посещаемостта на сайта, който само преди 3 дни стартира? Мога да дам последните данни, буквално преди идването ми в студиото. Значи, от откриването на сайта на 2 октомври... Виждаме го в момента на екраните си, как изглежда сайта и всеки, който се интересува, може да го посети. Интересното е, че най-голямото посещение, най-много запитвания имало на същия ден, 2 октомври, 6509. Изключително, даже изненада и най-оптимистичните ни очаквания. Като, нали, това са посещенията, иначе самите посетители, както тук ги наричат в сайта, са 5708. Трябва да ви кажа, че това се превърна и в тема във Фейсбук. Много хора коментират помежду си това. На 3 октомври са били 3458, на 4 посещенията са 1138. Има едно леко спадане, то е нормално, винаги така се получава след пика, който е бил, даже може да се каже, в 13 часа на 2 октомври 1104 души са били едновременно в сайта. Общите посещения до сега са 12 597. Впечатляващо е. Всички тези хора търсят своите роднини, търсят имената на своите близки. Дали са сред тези 47 657, които са публикувани на този сайт? Сега с Горан, малко преди да започне предаването, коментирахме точно това. По официални данни, загиналите, или тези данни, които срещаме най-често, са доста повече. 87 000. Откъде идва тази разлика? Разлика, да, при вас. Вижте, това е, което колегите от Държавния военно-исторически архив, който е дирекция към Държавна агенция архиви в Велико Търново, са въвели като данни в този сайт. Разбира се, той може да се развива, той ще се обогатява. Тоест, ако някой търси и знае името на свой роднина и знае за това, че той е загинал в Балканската война, но не го открие в тези 47 657 души, може да се свърже точно така. с авторите на сайта. Такива, по електронната почта и по телефона и лично пристигат хора, които казват, че имат данни. И искат списъка да бъде въвеждат корекции или пък добавят имена. Казват и това, което много ни ласка е, че всъщност той надхвърля своите мащаби този сайт, защото те предлагат да предадат документи, да предадат, т.е. и снимки. Това ще стане още по... Превръща се в платформа на нещо много по-голямо. Пак като резултат от сайта мога да ви кажа, че освен българските градове, тук могат да се проследят, че от София са примерно 4930, от Варна 1050, от Пловдив и така нататък. Но най-интересното е, че има влизания от Лондон, Виена, Атина, Скопие, Франкфурт на Майн, Брюксел, Париж, Берлин, Торонто, Лайпциг, Мадрид. Не е чудно, българи има вече навсякъде по света. И още повече, че се знае колко ентусиазъм предизвиква Балканската война. Това, което също е впечатляващо, че в този сайт могат да бъдат прочетени не само имена на българи християни, има много евреи, има арменци, има дори мюсулмански имена. И мен ми се ще да се пренесем към Русе, където е господин Валди Тотев, внука на полковник Владимир Серафимов, за да си припомним отново този паметен миг с родопската шипка и отношението на полковник Серафимов към иноверното население, да го кажем. Господин Тотев. Да, чувам ви. Много е интересен този момент, защото съществува едва ли не една митология в Родопите, поне аз съм я чувал, че едва ли не българските войници са избили една част от мюсулманите в Родопите, които са също българи. Но пък друго знаем от историята за полковник Серафимов. Аз знам, че той не е гледал с, така, как да ви кажа, с лошо око
турците като народ, както и ние не гледаме с лошо око на руснаците като народ. Ние не сме съгласни понякога с политиката и това, което ни сполетява от взаимоотношенията. Исках да кажа нещо, което... Знам такива лични спомени на майка ми, как дядо ми си е почивал на обяд, след като хапне на обяд, той слагал двата си умрука и е дребвал така 10 на 15 минути. Сетих се така изведнъж. Това сякаш като спомен от фронта. Предлагам ви... Да. Интересно е, че първото му назначение, след като завършва военното училище, е в Русе. Тук на пристанището е бил командир на рота и че коня му се е казвал Дунав. Това е връзката му с Русе. Може би това ме е довело в Русе по някакъв начин. Съвсем не е случайно. Предлагам ви да се върнем или по-скоро да отидем заедно с вас в Родопите, където ще ни отведе репортажа на Величка Петкова. Там по местата, където поне аз си спомням в моето детство, в Рожен все още личаха окопите от времето на Балканската война. Окопи, където несъмнено са били войниците на полковник Серафимов. На Роженските поляни, недалеч от Смолян, все още може да се види един от граничните камъни, белязали разделението. Това е един от запазените гранични камъни, както казва местното население, на синора на границата между свободна България и онази част от Средните Родопи, която остава в пределите на Турция. Селата Хвойна, Павелско, Чепеларе, Широка лъка до Караулдере към Девин остават в пределите на свободна България, а Смолен, Райково, Устово, Славейново, Петково са отново под турско. Това е границата, която прекрачват българските войски при обявяването на Балканската война на 5 октомври, за да освободят отново Родопите. Запазени са много интересни сведения за ентусиазма, за желанието на всички възрастни и млади да участват в освободителните действия. 16-годишни момчета отиват на пунктовите за мобилизация и прикриват своята възраст, казвайки: аз съм 18-19 годишен, запишете ме в доброволческите отряди. В Средните Родопи бойните действия води Родопски отряд, в състава на който влизат 9-ти Пловдивски пехотен и 21-ви Средногорски полк. Полкът, воден от полковник Владимир Серафимов. Полковете и 9-ти и 21-ви имат за задача да изпълнят, да взривят моста на ЖП гарата на гара Бук на река Места в днешна гръцка територия. Към там се отправя 21-ви пехотен полк, но внезапно в щаба на полковник Гешев, на командира на 2-та пехотна дивизия, се получава съобщение за подсилените с много баши бузук части на Евер Паша, че напредват към Чепеларе, днешно Пампорово, и застрашават да превземат току-що освободените Смолен, Райково, Устово. Тогава става прецедент в историята на Балканската война. Гешев заповядва и писменно и устно запазени са документи на полковник Серафимов немедлено да отстъпи, да се изравни бойната линия на Пампорово-Чепеларе. Полковник Серафимов отказва да изпълни заповедта с думите: аз няма да отстъпя селата, където са ме посрещали като освободител. Решителната битка става на сегашния връх Средногорец. Срещу малобройния 21-ви пехотен полк стои трикратно превъзхождащ ги по численост противник. И тук, според историка Никола Дамянов, към героизма и високия боен дух на войниците се прибавя още един факт. Ние пропущаме да кажем нещо, което аз с удоволствие ще кажа. Че българите мухамедани, вместо да стрелят в тила на войните на 21-ви пехотен полк, застанаха не с пушки на нож, не бой на нож, а с пушки при нозе. Проговори кръвта българска. Кръвта вода не стана. Припомнихме си историята, припомнихме си думите на полковник Серафимов. Впечатляващото чувство за дълг,
Да се върнем за минутка в Русе, където е Валди Тотев, внук на полковник Серафимов, който също като нас видя този репортаж. Хрумна ви да ви попитам, има ли някаква реликва останала от вашия дядо, която ви е особено скъпа? Ами, какво да ви кажа, нашето семейство не се оказа така прагматично, като Симеон Сакскобургготски, и всичко, което имахме ценно, сме го предали на музеите в Смолян и в полковник Серафимово. Искам само да вмъкна, че Валди ми е артистичният псевдоним, измислен от майка ми, а иначе съм кръстен именно на полковник Серафимов Владимир. Така и подозирахме. Попитах ви за реликвите, защото се оказа, че много от спомените за Балканската война, тези, които са материални и могат да се пипнат, се намират днес в антикварните магазини. Да, нека да видим какво видя, какво ще ни разкаже Косара Николаева. Духът на Балканската война все още е жив. При това не само на страниците на историческите очерци. Живее и в антиквариатите, макар и рядко, защото предмети от онази епоха се превръщат в все по-голяма рядкост. Най-ценни си остават ордените. Така преди години на търг във Франция България губи един от царските ордени Свети Александър. Декориран с брилянти, продаден за близо $18 000 в частна колекция. В неизвестност пък остават част от най-високите български отличия – Свети Кирил и Методий, както и медалите на цар Борис, които естествено наследил Симеон. Като се има предвид, че е било така едно малко дете в тези години, семейството е прибрало ордените на бащата на цар Борис и всъщност те са останали при тях до преди няколко години, когато една голяма част от тях беше разпродадена, за голямо съжаление, на търг. За още по-голямо съжаление, нашата държава просто не можа да направи нищо. В личната си колекция обаче Константин пази нещо също толкова ценно. Доста масивен катинар номер 15, виенско производство. Той е много интересен, тъй като всъщност е един от катинарите на Солунската банка, която солунските атентатори, наречените гимиджи, взривяват, опитвайки се да провокират общественото мнение. Те взривяват банкото МАН в Солун и така да привлекат погледа на световната общественост към това, което се случва. Съхранява и македонска значка. Сантимент, защото във вените му тече и македонска кръв. Баща му я купил за $65 отдавна. Не съм се интересувал колко би могла да бъде днес, но вероятно ще е по-скъпа, тъй като те се намират изключително рядко. Ако имало преди 15 години, да речем 20-30 значки такива в търговски оборот, днес може би са 6-7. По-късно към колекцията прибавяме тази сабя, рядка находка, защото оръжието принадлежало на морски офицер, който участвал в паметната битка край Варна, когато миненосецът Дръзки потапя турския крайцер Хамидие. Странно, но факт. Освен бойно снаряжение и ордени, Младен пази и 100-годишна стъклена чаша, сувенир от войната. Тези чаши са били предавани от баща на син, от дядо на внук и единиците брой, които са останали, за съжаление, някои хора от нужда ги продават, други не им трябват, не могат да ги оценят като емоционална стойност. Защото една стъклена чаша в очите на младото поколение, за съжаление, нищо не струва. В антикварията на Едмонт пък откриваме купища прилежно подредени пощенски картички, снимка на Фердинанд от онова време и още една сабя. Странно, но колкото и привлекателни да изглеждат дълго съхраняваните предмети, интересът към тях е незначителен. Очудващо, но никой не е идвал. И като гледам, май никой няма да дойде. Интелигенцията има желание, но няма пари. А те, които имат пари, нямат отношение. Просто тройно правило. И така на практика националната ни памет съхраняват антикварите, въпреки че по-голямата част от вещите може да си позволи почти всеки. В студиото вече към нас се присъединяват и останалите гости. Доцент доктор Снежана Димитрова. Добър вечер. Добър вечер. И полковник доцент Станчо Станчев. Преди това обаче предлагам да побързаме към Благоевград. Имаш право. Може би първи освободен български град преди 100 години.
на централния площад в града вече Николай Янев. Здравей, Николай! Какво се случи днес? Какво предстои? Както виждате, и в момента тук цари една празнична атмосфера. Само след 20 на минути тук на площад Георги Измирлиев ще започне тържествената заря проверка, посветена на 100 годишнината от Балканската война. Както вече стана ясно, Благоевград се превръща в първият свободен български град, тъй като получава свободата си в деня на обявяването на Балканската война 5 октомври. Това става след обяд от части на 7-ма Рилска дивизия, като в сраженията за града българските войни дават 15 жертви, а 24 войници са ранени. Празнично е настроението целия ден в града. Може би с най-голямо нетърпение жителите и гостите на Благоевград очакват началото на тържествената заря проверка, официални гости на която ще бъдат президентът Росен Плевнелиев и вице-премиерът Цветан Цветанов. От днес, 5 октомври, е обявен официално и за празник на Благоевград. Това решение беше взето на тържествена сесия на местния общински съвет. Празнично настроение днес създаде и шествието по улиците на града с 9 български знамена светини. Всъщност празничните прояви започнаха рано сутринта с възстановка на бойните действия между български и турски войски край село Бараково, което е недалеч от Благоевград. Нека видим репортажа, който подготви нашият екип. Точно от това място минава границата между княжество България и Османската империя. След Берлинския договор, хиляди семейства от двете страни на река Рилска остават разделени от своите близки извън пределите на България и очакват с нетърпение денят на освобождението след обявяването на война на Османската империя. На 5 октомври сутринта 1912 година уреден залп обявява преминаването на 7-ма Рилска дивизия точно през този мост. На този ден в 7 часа рано сутринта тръгва 3-та бригада, командвана от генерал-майор Спас Георгиев. Той разделя бригадата на 3 части. Дясната колона от село Текия, Веселинова махала, средната колона атакува точно Кочериново, Бараково, моста на река Рилска. И третата е лявата колона, която тръгва от село Рила, махала Бозовая и обгражда турците. Численият състав на 3-та бригада от 7-ма Рилска дивизия, командвана от генерал-майор Георги Тодоров, е около 9000 души срещу 3000 турска армия. В битките се включват всички, мобилизирани за много кратко време. 86% от българското население е било селско и нека да си представи зрителя с селските дрехи на вуща, опинци, въоръжени с по една карабина или с някаква фуражка на главата, водещи волските коли. Само ще дам цифрата. 10 017 кони са мобилизирани, около 1500 волски конски коли, към 2000 вола и така нататък. Това е транспорта на нашата армия-освободителка. Първата жертва в Балканската война е от Дупница и се казва поручик Змияров. Млад юрист, той е първата жертва, ранен е тук много тежко. С много ентусиазъм, с много любов се хвърлят нашите войници. Обявен е 7 часа, но на места почват в 6 часа атаката. Пленяваме около 140 души войници. Така изглежда денят на освобождението според историците. Граничният пункт на Османската империя с царство България при Бараково е увековечен със снимков материал на американския журналист Фредерик Мур. Тази снимка излиза в National Geographic 1913 година, в немско издание тогава. И тя говори всъщност за самата граница, че точно тук е бил турския пост. Сега, слава Богу, е църковния храм на това място и е още един хубав знак за селото ни, че точно на турския пост е един български християнски храм издигнат. 100 години по-късно студенти пресъздадоха влизането на българската освободителна войска през граничния пункт. Те навлизат и за по-малко от месец освобождават Пиринска Македония. Искам да добавя, че преди малко пристигна и президентът Росен Плевнелиев, а след 20 минути от тук ще започне и прякото ни излъчване на тържествената заря проверка. Това е за сега от Благоевград.
Благодарим ти, Николай. В 7:30 ще те гледаме с интерес. А сега към нашите гости. Полковник Станчев, идвате от Стара Загора. Какво е настроението? Видяхме една много мащабна възстановка, макар и леко, може би, в стила на многострадална Геновева, но... Да, настроението е празнично. Провеждаме международната конференция по план с сесии в Стара Загора. Сега колегите са в Търново. Утре там ще проведем сесии, там ще има възстановка. Хората просто се връщат 100 години назад. Наистина Стара Загора приютява главното командване. Оттам се ръководят военните действия на основните операции, които протичат през тази война, и хората съвсем основателно се гордеят с това. Гордеят се, както видяхме и по време на възстановката, колко граждани са се стекли там. Има основания наистина за какво да бъде, но моето мнение е, като че ли трябва да отстъпим след 100 години, тези емоции трябва да ги позабравим. Трябва да почнем рационално да гледаме на събитията, какви бяха нашите грешки, какви са поуките от тази война. Точно за това искахме да си поговорим тази вечер, за другия поглед към войната, за това, което остава извън гърма на победите, както беше написал Иван Вазов. В този ред на мисли, какво ни оставя като поука Балканската война? По принцип, пак ще се върна на конференцията. Много съм удовлетворен от факта, че колеги историци от България и от Русия представиха нови погледи по отношение на интерпретацията на фактите и в определена степен като че ли промениха някои от вижданията, заложени в историографията на тази война. Като пример веднага ще посоча факта, ние навсякъде говорим как тръгват като на сватба, как всичко е добре подготвено, как едва ли не сме готови за няколко месеца да смажем вековния враг. И в същото време обаче не си даваме сметка, че наистина българското общество тръгва неподготвено за тази война. Нашите политици не са подготвени, те не знаят какво искат. Ние започваме с едни половинчати договори с нашите съседи, новите балкански държави, без да сме уточнили в крайна сметка какво ще получим. Какво ще получим и как ще го разпределим. На всички е ясно, че ние самостоятелно не можем да водим война срещу Османската империя. След като имаме съюзници, това значи, че тези съюзници също си искат компенсация. Нашите управляващи не са готови в онзи момент да направят отстъпки. Те искат или всичко, или нищо. Накрая, разбира се, получават съвсем малко. Много по-малко от това, което получават нашите съседи. Влизаме с много, излизаме с малко. С много малко. Значи получаваме много по-малко, отколкото заслужаваме. И от гледна точка на това, нашите политици тогава не съумяват да намерят велика сила, която да ни покровителства, докато нашите съседи го правят по друг начин. И когато идва Втората Балканска война и живеем първата национална катастрофа, тя се дължи именно и на факта, че никой не застава зад нас. Ние сме най-големите виновници в онзи наистина съдбоносен момент за България. И без, разбира се, да имам данни и факти, затова аз мога да твърдя, че тогава нашите политици са или неподготвени, или некадърни за длъжностите, които вземат, или още по-лошо са продажни. Иначе не мога да си обясня как съвсем очевидни и ясни неща не ги виждат, не ги оценяват правилно и тези наистина загиналите 45 хиляди бяха до сега, благодарение на колегите от архива, стават 47 хиляди, значи те са открили още 2 или 3 хиляди повече загинали, като ли стават безпредметни. А като заговорихме за загиналите, България хвърля такъв огромен човешки ресурс в тази война и дава толкова много жертви. Можем ли да кажем, че това има нещо общо с координацията на българската войска, но и с тази между съюзниците? От военно-техническа гледна точка е абсурдно да се води коалиционна война без да има коалиционно командване. Всяка държава сама си ръководи войските. И ние в крайна сметка отиваме повече заради Македония, а основните ни сили са в Тракия. От политическа гледна точка това е грешно, от военно-техническа е вярно и правилно, защото в крайна сметка срещу основните сили на противника се изпращат основните сили на българската армия. И българската армия наистина по численост превъзхожда всички останали армии взети заедно. Подадени жертви превъзхождат 2 пъти жертвите на нашите партньори тогава, нашите съюзници. Въпросът е наистина срещу тези жертви какво получи България. Доцент Димитрова, войнишките писма какво показват за това време? Само това, което каза
Доцент Станчев, все пак нещо повече. Аз мисля, че има и 7-ма рилска дивизия под командването на сръбски генерал Степанович, която се отправя точно към Македония, къде трябва да се водят всъщност в състава на Втора армия. Да, в състава на Втора армия, което също е доста известно. 7-ма рилска дивизия, която е спряна пред Солун, да, спряна пред Солун, за да влязат гръцките войски. Много е интересно, колегите, които се занимават с политическа история, наистина трябва да анализират случилото си. Мисля, че много е изписано по отношение на това как се сключва този договор и там има непрекъснато една пристрелка между военни и политици след завършването на войната за краткия период и всъщност проблема е, че вината и отговорността непрекъснато се прехвърля между двете отговорни инстанции, институции тогава. Така че българската наука, историческа наука, но не само историческа, е в дълг на тази ситуация до голяма степен, но има и нещо друго, което е доста любопитно. Според мен българските политици се водят и от нещо, което аз все повече се изненадвам. Вие го нарекохте, че може би е продал. В мен има някакво джентълменство. Те смятат, че подписания договор е подписан договор и не могат дори да приемат, че в момента, в който се водят преговори за примирие, изключено примирие, това примирие ще бъде нарушено. Което също изненадва. Ако погледнем от съвременна гледна точка, ние може да видим едно поведение, което по някакъв начин е свързано с европейското отношение към договора и към това, което е подписано като договор. А другия проблем е, че тези неизяснени конфликтни ситуации се плащат със сметка на войниците. Онези, които са в окопа, но това са не само редовите войници, това е част и от офицерския състав. Ако се направи някаква статистика на загиналите, вие ще видите колко много загинали има от самия младши офицерски състав и от младшите чинове. На мен това не ми е специалността, но все пак, ровейки из архивите, тези неща стават доста очевидни. Още тогава се пише, че всъщност доброволците тръгват много неподготвени. Само след 3-месечна подготовка, което кадровото военно командване не е приемало за нормално. Разбира се. Никой не е предполагал, че толкова много доброволци ще дойдат в състава на българската армия. Те са 14 500 души. Някои от тях нямат абсолютно никаква военна подготовка. Няма сражение за тях, няма оръжие. Те вземат стари образци пушки и с всяко отиват да воюват. Трогателно е, че има дори доброволци от тогавашен Юскюп, днешно Скопие. Значи може да си представим, това е съвсем скоро след освобождаването на Скопие. Тези хора идват в София, за да се включат. Некъде да е в София, за да се включат като доброволци. Като започнахме с грешките, в войнишките писма, има ли съмнения? Има ли войници, които се съмняват в правилността на това, което се случва? Да. Пишат ли за това? Или чувството за дълг и всичко, което ги води, не им позволява да разсъждават? Процесът е много различен и точно войнишките писма са интересни в това отношение, че може да проследите войната като процес. Войната започва екстазно. Тя е екстатично състояние и ние всички го видяхме. Но едно е, когато тази война се води като пропаганда и когато тези маси се въодушевляват, така ето и полковник Санчев каза, че е време да сложим край на емоцията. Емоцията е била тогава наистина нещо много силно. Тя е подготвени са и в училище, и в казарми, от идеологическа гледна точка, като че ли войната е подготвена. Така че тръгвайки, много от войниците тръгват ентусиазирано. Аз лично съм чела спомени, в които млади момчета казват, че ние мечтаехме, че нашите ликове ще стоят, както в казармите стояха на Каравелов. Но много скоро войната като реалност е доста различна. Значи една е войната, когато тя се води от генщабовете и когато се гледат всички тези карти, които са доста абстрактни. Съвсем различно е, когато влезете в онези тревисти местности, в онзи тежък терен. Значи вие показахте едни прекрасни тук снимки на подредените линейки от Българския червен кръст, от санитарното дело и така нататък. Сега показваме част от писмата, които ни донесохте. Така изглеждат. Да, те така изглеждат. Изглеждат много различно. Те са изключително различни всички писма. С мастило ли са писани тези мата? Да. Някои са писани с мастило, други са писани с моливи. Много елементарен въпрос ще ви задам, обаче от сутринта мисля за това. Какво са имали в раницата си тези войници, като тръгват на война? Включително мастилници ли са си носили? Как е ставало всичко това? Моливи. Носили са си моливи, което е най-странното, и са си носили тефтерчета, за това ви показах. Голяма част от тези, значи аз за това ви казах, че те са много различни. Значи учителите тръгват, голяма част от учителите тръгват на война и вие ще видите, затова се разпускат училищата веднага след мобилизацията, просто защото някъде има по 2-3 учители, те са мобилизирани. Освен това се разпускат, защото те стават места на мобилизация, съсредоточаване на армията и освен това после стават и болници някои от тях, пунктове, където приемат ранените. Съвсем различно е.
Но учителите тръгват с тефтерчетата си. Наистина те са тефтерчета. Вие, ако магията е голяма, когато ги докоснете и ги погледнете. Значи, една част от тях си водят такива бележки. Някои си ги водят на цигарени кутии. Тези, които оцеляват, приписват дневниците. И този, който, примерно, се съмнява в автентичността, тъй като те са описани ден по ден, може да се сравняват с дневниците, които армията... Релациите на бойните Това са дневниците, писмата, това, което е първата емоция от фронта. Какво дава? Писмата... При все, че имало и цензурни комисии, доколкото знам. Тя много трудно започва да функционира. Освен това, ние вече си разменихме някакви неща по повод на това, защото много войници пращат писма по тези, които отиват в отпуск. И освен това е било доста паника и суматоха в първите нападения. Те изглеждат много така успешни, но имало доста неорганизираност, паника, особено в нестроевите войски. Различни са. Първите. Аз не случайно ви донесах един дневник, в който ви така показах един дневник, в който този Иван Младенов от село Долна Верница си води стриктно къде минават и показва нещото, което го засяга. Той го записва, примерно убийствата, палежите от всички страни. И виждате, че има едно дневниче, в което той пише колко писма написах. Днес писах писмо до дома, аз не попаднах на тези писма, поисках книги. Писах писмо до дома, писах еди се какво. Първите писма са много различни. Значи, първите публикувани писма са на Генчо Стайнов, който е брат на Петко Стайнов. И те са публикувани в 1964 година от Одрин. И са страшно любопитни, пазят се в архива. Интересно, има ли изречение, което ви впечатли най-силно? Много изречения. И което носите в съзнанието си? Най-силното е това, което ви дадах за този Генчо Ванов Иванов от село Дъспот, който е убит малко след като пише това писмо. Писмото, както видяхте, е датирано от 19 януари 1913. На 20 януари 1913 започват отново бойните действия вторите. Той ги предчувства и вероятно около Одрин пада. Запазено му е тефтерчето и всички тези писма. Писмата, това, което най-много ме впечатли от това писмо е ужаса от загубата. Значи, загубата на този близък, който се разпада като човешко същество до вас. И това е изключително важно, защото тази война, в тези писма всъщност може да намерите това, което ви вълнува, човешкостта и другото лице на войната. И освен това, те са много... Значи, вие няма как в това студио, но няма и как да ги прочетем, проблема с холерата. Защото ние казахме, че тръгваме неподготвени. Ако тръгваме в някакво отношение неподготвени, това е военно-санитарното дело. Още 1911 година има доклад на доктор Керанов, който е главен лекар към военно-санитарната част, която се създава като самостоятелно отделение към Министерството на войната, в който ясно показва, че България е неподготвена във военно-санитарно и казва: не дай се Боже утре да избухне война. Това са буквално думите му. И 1914 година той се явява в изпитателната комисия на парламента, където се обсъждат точно тези проблеми. Истината е, че жертвите на войната и жертвите на холерата, за което вие говорихте, са много. Въобще това е един от големите проблеми по това време. Има и други, които не можахме да засегнем. За съжаление, но пък темата за Балканската война е безкрайна. Благодарим ви за това гостуване и с уговорката, че това е само началото на един разговор, защото, уважаеми зрители, днешното ни коментарно студио всъщност е предшественик на един нов проект на Българската национална телевизия, проекта История БГ, който през идната половин година ще бъде посветен на 6 дискусии върху 6 знакови юбилейни годишнини от националния ни календар. Първата годишнина, естествено, е Балканската война. С тази дискусия ще бъдем отново на 29 октомври. За сега си казваме довиждане, обръщайки поглед към Благоевград. Останете задължително с програмата на Българската национална телевизия. Сега се прехвърляме на живо в Благоевград, за да проследим тържествената заря проверка по случай 100 годишнината от обявяването на Балканската война. Останете с нас.